Стъпваме на политическия терен заедно с Светлин Тачев и Георги Киряков. Здравейте, господа, добре дошли. Здравейте. Сега от тази сутрин имаме още и още от политическите изявления на тема ротация. Ако Денков и Габриел не се разберат, няма ротация, казал Борисов. Продължава категоричността на тона му от изминалата седмица до днес. Казусът е външно министерство, както добре знаем. Няма да обяснявам повече за зрителите. Важно е да чуем вашето мнение. Какво се случва и има ли риск наистина да няма ротация? Направо да си ходим на две в едно избори европейски и предсрочни парламентарни. Определям го, разбира се, като игра на нерви, която винаги съпътства подобен тип събития в управлението на държавата. От началото на този кабинет. Самите договорки бяха направени така, че да няма яснота за бъдещето. Така, че да може такъв тип изказвания да пораждат някакви напрежения в политическото пространство. Да може да се търсят някакви партийни или лидерски изгоди покрай такъв тип натиск върху партньорите, с които нямаш ясно споразумение. Това е едната страна. Ние не знаем дали ще има... Аз лично не знам дали ще има ротация или няма да има ротация, но аз мога да им подскажа какво може да се случи, ако няма ротация или ако ротацията придобие някакъв уродлив вид. Какво? Ако няма ротация, разбира се, това е хипотеза, ще влезем отново в един порочен кръг на политически кризи, каквито бяха преди съставянето на това правителство. Този порочен кръг от политически кризи доведе до там, че президента придоби изключително безконтролна власт върху политическите процеси в страната. От което настоящото правителство изключително негативи много натрупа. Това е ако няма ротация. Тоест ще имаме отново президентска власт, въпреки ограниченията на Конституцията. Отново ще имаме политически кризи. Отново няма да има яснота какво ще се случва след всеки пореден избор, който ще се проведе. Защото социологическите проучвания, и Светлин много добре знае, не дават ясно предимство на която и да е партия, първо. И второ, не дават яснота какво ще бъде мнозинството. Тоест пак ще попаднем в сегашната ситуация да се налага да се търси някакво такова неясна конфигурация, неясно некоалиционно мнозинство в парламента, което да решава същите въпроси, които и в момента са поставени пред държавата. Това е ако няма ротация. Ако има ротация в някакъв родлив вид, ще продължат тези скандали, ще продължи политическо напрежение, ще продължи спада в доверието към Министерски съвет, към министри, към лидери на политически партии, към парламента. Това е, пак казвам, ако има ротация в някакъв родлив вид. Добре, ако господин... има някаква нормална ротация, ще има продължаващо успокояване на политическата ситуация. Господин Тачев. Борисов вдига залога, за да постигне това, което иска. Целта му е да външно министерство да е негово. Всичко това е част от договорките, които започнаха преди седмица. Защо външно министерство е толкова важно? Продължавам да питам всеки ден и набирам така различни мнения, което за мен е много интересно. Надявам се за нашите зрители. Защо? Как да си обясним тази драма за външно министерство? Защо не за МВР? Защо не за финансите, икономиката, например? До сега беше тяхно и те искат да продължат да е тяхно. Така или иначе трябваше да има някакво противопоставяне. То се очакваше да го има. Но то не е противопоставяне, което смятам, че може да доведе до разпад на правителството и да не се случи ротация. За мен по-възможното е ротацията все пак да се случи, защото аз съм абсолютно съгласен с колегата и още нещо. Първо, геополитическата ситуация не предвещава това да стигнем отново до политическа криза. В такава ситуация да влезем в спирала от избори не е добър вариант. Разбира се, другото нещо, което е много важно, те започнаха с някои стъпки, като, примерно, частичното приемане в Шенген, т.е. ако успеят това правителство да го задържат и то да продължи да управлява, за тях е изгодно те да могат да интегрират изцяло България в европейските структури, т.е. влизането в пълен Шенген, еврозоната, и няма да им е хубаво някой друг да го направи това нещо. Разбира се, разпределението на регулаторите. Също много важна част, която смятам, че за тях е важна, защото това е допълнителна интеграция в политическата власт и окупирането на нови територии в политическата власт. И разбира се, последното, това кой ще развали сглобката. За нито един от двата политически субекта, продължение на Демократична България или ГЕРБ СДС, не е изгодно да развалят това управление, защото първо имат мнозинство, което няма да могат втори път да го постигнат, защото
този, който развали управлението, той ще понесе политическите последици. А при едни нови избори, както казахме, няма да се, най-вероятно няма да има нещо различно от това, а трудно може след това да се сглоби отново подобна сглобка. И затова ГЕРБ, колкото и да, и Борисов, колкото и да казва по-добре избори 2-1, самият той най-вероятно е наясно, че това нещо би мобилизирало, т.е. ако той развали правителство, би мобилизирало електората на Продължение на промяната, Демократична България, които пък да го използват за точно за допълнителна мобилизация на хората си. От друга страна, ако Продължение на промяната, Демократична България развалят правителството, това пък ще мобилизира от срещната страна. Така че в този случай ротацията ми се струва единствения реален вариант от тук насетне, просто защото всички имат изгода от това правителство да продължи да управлява и ако няма сътресения, то ротацията бъде успешна и след това няма особени сътресения, които самите те да си създадат, те могат да управляват много по-дълго. Добре. От това, което са заложили. Ако влезем обаче в един друг план, ако той съществува, разбира се, според вас. В момента ГЕРБ, СДС отново са на първа позиция според последната социология. Дали битува в разсъжденията на формацията възможността да направят друга конфигурация? Възможна ли е друга конфигурация? ГЕРБ, СДС, ДПС, с кого още? Има ли такава възможност? Битува ли такъв? Това е ключовия въпрос. Ако до сега са твърдели, че са евроатлантици, изведнъж помислят за възможността да направят коалиция след едни пресрочни избори с БСП. Целият този образ, който градиха толкова време, се разпада. Няма го вече. Ако решат да направят като трети коалиционен партньор, защото тук със сигурност ще се наложи трети коалиционен партньор след едни пресрочни избори, ако има такива, разбира се, с Възраждане, ако влязат в парламент, вероятно ще влязат. Какво става тогава? Какъв евроатлантически образ ще изградят? Няма да могат. Тоест, по-скоро такъв вариант не съществува за тях, който да считат за реализуемо положителен. Казах го преди много време, докато ГЕРБ, СДС и ДПС не видят възможност или самостоятелно да съставят правителство, или някой удобен трети коалиционен партньор да намерят, който да не им развали досегашния образ и досегашната линия на поведение, няма да има пресрочни избори. Независимо от това какво каза Борисов сутринта, какво каза на обяд, какво каза в вечерта. Това е фасадата. Вътре обаче, казвате, не могат да си позволят. Това е простата сметка, която всяка една партия трябва да си прави, която си прави. И това е отговор на въпроса ти. Дали си правят вътре такива сметки? Да, правят си такива сметки и са наясно с това какви последствия ще има, ако развалят, както Светлин правилно казва, сглобката. Те ще се наложи след едни пресрочни избори да търсят нова такава сглобка. Само, че вече в друга ситуация ще го правят. В ситуация, примерно, ако ГЕРБ се да се е развалил, да се оправдава защо е развалил при положение, че сега пак трябва да прави същата сглобка. За ППДБ важи също. Само, че те не дават до сега никакви сигнали, че ще я развалят. Въпреки, че Киро Петков от време на време каза, ние не се страхуваме от избори. Ние сме готови да го направим. Да. Всички само, го че всички се страхуват от избори. В момента, в който някой политик ви каже, аз не се страхувам от избори, значи се страхува от избори. В момента, в който ви каже оставката ми е в джоба, значи няма никакво желание да подава хич оставка. Хич не му се е вади. Точно така. От джоба оставка. И в допълнение, подобно управление легитимира ГЕРБ, СДС и ДПС. Те са в изключително изгодна позиция по този начин да управляват, защото не носят отговорността, която носи Продължение на промяната, Демократична България. И тук трябва да допълня и това, че Борисов винаги играе една игра на дълга писта. За него не е изгодно да има бързи избори, отколкото избори по-напред във времето, с които през това време да изтощава електорално Продължение на промяната, Демократична България. Това получава ли му с... се към днешна дата? Те първа ще ви не мога да кажа подобно нещо, това ще са спекулации, но той в такова управление естествено убира и позитивите, но не и негативите. Негативите се прехвърлят на Продължение на промяната, Демократична България. И те са тези, които са формацията, която носи основните негативи. И това се вижда при всеки проблем, атаката е срещу тях. Затова в това управление за ГЕРБ и за ДПС е изключително изгодно да управляват. Въпреки, че ГЕРБ, СДС и ДПС в някаква степен също трупат негативи от това естествено управление.
вижда се по местните избори. Вероятно ще се види и на европейските избори. Дали ще е, под формата на по-ниска избирателна активност, която обикновено е на европейски избори, дали ще е под формата на различни от процентите, които им се дават в момента от социолозите, няма значение. Но негативи трупат всички в тази ситуация. Дори и Възраждане се вижда, че трупа негативи от това. Очаквате ли като политически наблюдатели отзвук, някакъв обаче конкретен, който да споделим сега, от европейския вот? Отзвук във вътрешно-политически план, говоря тук. Разбира се, ще се види какви ще са съотношенията на силите след изборите, защото това е важен индикатор за електорални нагласи. Той е един от най-важните. Не социологията толкова, и тя е важна, защото тя измерва периодично някакви нагласи. Но изборите са основния лакмус, защото ще се види реално в голям мащаб какво е съотношението на силите, какво е доверието към политическата система, какво е доверието към отделните партии и към лидерите. Което, разбира се, се отразява на вътрешните политически процеси. От гледна точка на това, че независимо, че са европейски избори, това съотношение на силите може да промени динамиката в отношенията между отделните партии, били те в рамките на некоалиционното мнозинство, т.е. партньорите, било в рамките на опозицията, т.е. в полето на опозицията, където също ще видим размествания от гледна точка на това, което се случва в Възраждане, от гледна точка на това, което се случва в БСП и всички тия разцепления поредни, да. От гледна точка на това, че липсва някаква нова платформа, с изключение на тази 3 март президентската, която да се яви сега и да размести допълнително политическите пластове. Затова казвам, че е по-вероятно след европейските избори да няма кой знае какви особени размествания, което ще даде глътка въздух и перспектива на това правителство да продължи да управлява в този формат малко по-спокойно. Добре. С ролята на ДПС, разбира се. За мен тези размествания, успокояване се дължат по-скоро на това, че европейските избори не са толкова важни за политическите формации, защото в България европейския вот никога не е бил толкова важен. И това се вижда по избирателната активност, както каза и Георги. Избирателната активност най-вероятно ще е ниска, защото по принцип на европейски избори най-високата избирателна активност, ако не се лъжа, беше около 37%. Най-високата. Което означава, че залогът на тези избори не е толкова голям, колкото беше на местно ниво, в местната власт. Изборите за Европейския парламент, ако се разглеждат някъде далеч от България, местният вод е свързан с местните общности. И там залогът беше огромен. Затова и резултатите от местния вод можеше да променят картината след тях. В случая така се наредиха нещата, че не доведе до големи размествания, просто защото всеки получи горе-долу това, което искаше. Това европейския вод не е толкова важен, но той пък може да покаже всъщност дали България, както има такива настроения в останалите страни от Европейския съюз, за нови популистски формации, които да наберат сила на европейско ниво. Тук говоря примерно за Възраждане. Въпреки че в момента процесите по разцепление вътре в и Общинския съвет, и в парламента, те първо ще следим пък как ще се развият от гледна точка на партийното строителство и на електоралната подкрепа. Това е много важно да се види, те първо да се следи и как би се отразило на европейските избори, защото има такива спекулации, че в цялата тази крайно дясна популистка вълна, която набира сила в Европа, Възраждане може и да получат добри резултати. Но те първо ще видим как сътресенията в партията ще се отразят чисто електорално на самата формация на самите избори. Дайте, това си записах да поговорим. Имаме 2 минутки на разположение, последните 2 минути за процеса, който тече във Възраждане, ако разбира се го наричате процес и то на разпад. Сега управляващото мнозинство потрива така с удоволствие ръце. Имаше и такива статуси във Фейсбук, как разпада се групата в Общинския съвет, следва парламентарната група. Какво се случва? Значимо ли е това събитие, което наблюдавахме миналия петък, или е нещо, което ще отшуми и Възраждане ще си останат с твърдо ядро, което ще ги прави трета политическа сила? Случва се това, което се е случвало и преди в такъв тип партии. Когато ти години наред казваш едно, опитваш се да прокарваш това нещо през всякакви канали, опитваш се да радикализираш някакви настроения сред господавателите, които обаче заради самата форма на управление, демократична форма на управление, не могат бързо да бъдат реализирани, не могат изобщо да бъдат реализирани, неизбежно се появява тази нагласа у електоратите. След като ти не мога да постигнеш
някакви цели, които си поставя и които, с които ни залъга, ми няма да ти имаме доверие или това доверие ще спада по някакъв начин. Докато не се появи някаква друга формация. Ето в случая се появява нещо в бъдеще, се появи нещо в бъдеще време, наречено 3 март. Казвам го, съвсем умишлено така, ще се появи в бъдеще време. Което ще увлече същата аудитория, която преди Волен Сидоров беше увличал, частично беше увличал Яне Янев, преди това пък Жорж Ганчев беше увличал под някаква форма такъв тип аудитория. След това се появи Възраждане, увлече тази аудитория след разпада на Атака и след главоломния спад на доверието към нея. Всичко се прилява в Възраждане. Това предвиждам аз, що се отнася до тези процеси, свързани с партията. Господин Тачев, вие какво виждате с това да сложим финал? Две неща трябва да се наблюдат. Дали това ще има оздравителен ефект за самата партия, т.е. консолидация и отхвърляне на тези, които се смятат, че примерно са нарушили по някакъв начин делото на партията, или пък това ще има точно деструктивен ефект, който да се отрази електорално и да доведе до разцепление. Това са двата процеса, които трябва да се наблюдават. Не мога да спекулирам кой от двата ще се случи, но това те първо ще го видим от тук насетне. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Ще ви очакваме отново, както казвам, почти всеки ден. Те първа ще гледаме какво ще се случва на политическия терен. А, уважаеми зрители, реклама. Но останете с нас, защото ще празнуваме на финала в Деня на лозаря и виното. Наживо ще предаваме традицията на Трифон Зарезан, благодарение на кореспондента ни Цеца Алексова. Така че останете с нас.